Дами и господа, виждате, че навсякъде около нас се водят войни и докато не сме приключили още една, започват друга, трета, четвърта и така нататък. Впрочем, длъжен съм да припомня на тези, които не следят темата, че лично папата преди няколко години още съобщи, че Третата световна война, според него, вече е започнала. Разбира се, един такъв конфликт, сериозен, какъвто би се получил, изисква време. Както всяка световна война, започват първо локалните, те стават прекалено много и накрая, разбира се, избухва големия взрив, както го наричаме, голямата криза. В същото време, когато около нас кипи, виждате, че ясен, еднозначен и сериозен политически дебат в България, който касае сектор сигурност и особено в направление отбрана и сигурност, не съществува в медийното пространство. Впрочем, той не съществува и в парламента, не съществува и на експертно ниво. Такива разговори не се водят никъде, освен в затворен кръг на определени няколко ядра, които са се образували и които най-често се възползват от финансови дивиденти, свързани по донорство с сектор сигурност и отбрана, Военното министерство. Знаете, че там се изредиха много министри, много партии, включително националистически, управляваха, но в крайна сметка положението от зле става още по-зле. Разбира се, в нашата среща, тази поредна теория на процесите, ми се иска да започнем разговора по тази сериозна тема, защото считам, че има неща, които вие като граждани сте длъжни да знаете, но не ги знаете. Сигурен съм. С това предаване ще започна само началото на разговора. Ще очертая най-общо рамките или, да кажем, далечното неясно лице на Министерство на отбраната, както аз съм го нарекал, българския хартиен лъв. Ние, поведението, имам предвид, на българските политици, считам за неадекватно. Неадекватно не само от гледна точка с какво могат да се възползват те политически или да кажем финансово, а въобще смятам, че те са неадекватни на ситуацията, в която се намират международните отношения, въобще всичко това, което ни заобикаля, като че ли отговорността се прехвърля изцяло върху по-големи структури, като НАТО и така нататък, но това е удобна тема за бягане от отговорност за собствените способности на въоръжените сили. Сложна тема, признавам, и много от вас вероятно така в дълбочина не са влизали в темата, но аз считам, че трябва да започнем да газим и в дълбокото, за да разкрием всъщност виновните страни в този проблемен сектор. Защото аз считам, че има виновни страни. А фактът, че няма нито един министър досега подведен под наказателна отговорност, включително и във времето, когато наши контингенти и военнослужащи загиваха вследствие на престъпна безотговорност от страна дори на българския президент, дори на българския министър на отбраната и на правителството, пак нямаше виновни. Семействата останаха почернени, отговорите останаха неразкрити. Но дълъг е този разговор, който ние тук с вас в теория на процесите ще започнем сега. Не за друго,
а и защото в момента на върха на държавното управление стои генерал. Предполагам, че е възможно да имаме и двама генерали до края на годината на върха на държавата. Нищо не се знае, въпрос на време. Но в крайна сметка цялата държавна власт в лицето на изпълнителната власт е в ръцете на български генерал и се надявам, ако не друго, той поне да има смелостта да разкрие всичко онова, всички онези пороци, които притежава тази система, военната, защото това нещо касае всеки български гражданин. Да не говорим, че злоупотребите там са в размери, които умопомрачителни, хайде така да го кажем. Винаги лично аз съм бил критик по отношение на отбранителната сигурност, защото знам, че България загуби завинаги капацитет, който всъщност никога няма да може да възстанови. Разбирам, че думите никога и завинаги ви плашат, но има истини, скрити зад определени факти, които показват именно тази крайност на изразяване, защото чисто експертният прочит хваща не само реалното състояние, а и въобще бъдещите способности и възможности. Тук не говоря само за финансовата страна на въпроса, защото, знаете, по-големи отбранителни възможности означава по-големи финансови възможности, но аз не свързвам тази рухнала система само с нашите скромни финансови възможности на страната. Нека да започнем първо от това да си отговорим на въпроса какво всъщност изгубихме. Ще разгледам само стратегическите способности. Като за начало казах, че този разговор ще бъде само структурата, само рамката на онова, за което трябва да говорим и началото на процеса за говорене по темата. Затова ще бъда по-структуриран при тази среща, за да може да стане по-разбираема и тематиката. По отношение на противовъздушната отбрана, която, както виждате, и на територията на Украйна, и на територията на Иран се явява първостепенен щит за сигурността на всеки един гражданин. Също се отнася, разбира се, и за Израел. Какво обаче направиха българските правителства, включително и служебните, които бяха управлявани от Радев? Тях не ги изключвам, защото и те са част от деструктивните удари, които бяха нанесени срещу отбранителната сигурност. По една или друга причина предстои да разберем защо се е случвало това. Но даряването на компоненти, нека така най-образно го кажем, и разбира се на цели ракети за съветските системи от типа С-300, на практика оголи българското небе над голяма част от стратегическите обекти в страната. Заменихме ги с нови западни системи, като например германската Iris-T SLM, за които България сключи дългосрочни договори с Германия и които наистина са технологично много по-напреднали. Това трябва да се признае. Но, знаете, винаги има едно но. И това но продължава така. Като количествен обхват и като плътност на огъня, страната, България, няма никакъв, абсолютно никакъв шанс да достигне мащаба и бойните способности на старата система ПВО мрежа, която ние имахме. И частично, много частично имаме. В това
твърдение съм убеден 100%. От друга страна, от гледна точка на артилерията. Преминаването, само ще ви припомня преди да ви кажа, цялото видео е налично само за абонати в Patreon. Станете част от нашата общност, за да подпомогнете развитието на канала и достъпа до анализите в него. Благодарим за вниманието.